Момчета, пускаме сделка. Ето тук ще е сделката. 1:1,5 ще бъде. Good job. Днеска допуснах няколко грешки, като търгувах доста сделки, които маняци. Тук сме на линия в момента за Лондон сесията. В момента е втора част от Лондон. Като цяло малко не съм спал абсолютно цяла вечер, защото след това вечер, в което в момента още тази цъка, правихме малко гейминг маратон, но това не спира от сделките ни. Така че, момчета, пускаме сделка. Ето тук ще е сделката. 1:1,5 ще бъде. Рара. Nice. It's going down, it's going down. Price секшена, между другото, изобщо не ми харесва. Поради тази причина ще си преместя стоп-лоса на входа. Основанието за входа е правим MSS, high low, шпим си high, шпим low, връщаме 50% и тръгваме надолу. Но обаче имаме едни оставени ликвидности ето тук, които са, меко казано, сочни. Но, както виждате в момента тук доста бута цената надолу, което влиза голям волюм, който волюм може много бързо да се изгуби заради ето този рейндж, който се сформира. В момента сме на 5 минути. Самата идея е от това, че имаме Азия, която бута надолу, Лондон, която ревърсва. И както виждаме, тук имаме импулс, корекция и така нататък. И тук също хващам самата корекция. Самата идея е породена именно от това. Така че именно този гаден рейндж би трябвало да се махне, да се пробие, нищо като фейк аут и след това да се продължи нагоре. Тъй като в момента остават 10 минути до края на самия час и е малко кофче, съм си прибрал стопа на входа, но се чуя дали да затворя, защото тук тази зона е доста силна, наистина доста силна. Като забележите от и тук, всъщност е наистина доста силна. И е малко много кантар. Да вземем под пример с самите ликвидности горе. Мисля да затворя на 60 евро профит, така че сделката е затворена. Ето ги дропа. Може би ще пробия, но вече мен не ме интересува като цяло, защото се затворих. 1:1. Рискувахме някъде 77, ако не се лъжа, долара. Евро. За да спечелим 110-120. Обаче този price action малко тук е много на кантар, така че излезнах от позицията си. Ето тук. Напред съм с 10%. Акаунтът в момента е на 776 евро. Преди това имах 3 сделки, които не бях ги заснел. Сделката е ето тук, която спечелихме около 50-60 евро. Тук прибрахме на break-even, а тук загубихме. Тоест сме in general на 0. Нито съм спечелил, нито съм загубил. И тук си направихме самата печалба в ето тази сделка. И може да забележите как те се отива към профит и да се изпълнява и си пробива самият рейндж го пробива. Но това няма много значение. Има значение само, че сме на плюс. Изпълнихме се таргета и бяхме прави за това, което ще се случи. Така че мисля, че доста добре се получи отново днеска. Както казах, да обобщя. Отиваме на 5 минути. Искам да забележите Азия как дропва надолу. Лондон трябва да ревърсне тази сесия. И може да бележите как тя тръгва и прави корекция. Тръгва, ретрейсмент. Импулс, ретрейсмент. Така нататък. Поради същата причина таргетирах отново тук да ретрейснем и да получим pullback от този голям лек, който също се отива и нарочно оставя ето тези ликвидности. Получихме MSS, ето тук хавете, лоувете, връщането до 50%, тръгването на по-малък таймфрейм също MSS и
просто влезнах в самата сделка. Посредством DXY, вижте как той прави също MSS. Ето му го лоа, ето му го хая. Прави нов лоу, чупи този. След това прави нов хай, чупи този. Връщаме до 50% на този лек тук, който взима това ниво. Де-факто затвърждава MSS-а. И от тук тръгваме нагоре. От тук трябва да получим хубав импулс. Да вземем поне ето тази ликвидност. Както виждаме, в момента сме взели и цената може да се тръгне обратно надолу. Така че е по-добре ние да излезем сделката по-рано, отколкото да обърне и изобщо да не сме на печалба. Защото, както може да забележите, прайс екшена е отвратителен и в този ден по принцип не трябва да се търгува, но днеска допуснах няколко грешки, като търгувах доста сделки, които нямах доста основания за вход. Например, ето тази, в която спечелих. Тази на брейк even трябваше да оставя. Заради емоции преместих стопа на входа. Тази я загубих отново поради същата причина. И това беше като цяло реалната сделка, която трябваше да пусна за деня. Тази в момента. Причините, поради които допуснах тези грешки, са защото не спах цяла вечер и в момента ми е изморено. Не съм в състояние за трейдинг. Адски много ми се спи. Но въпреки това участвах в самия пазар, което изобщо не трябваше. Нека се получим от самите грешки. Добре, че не стана нещо доста по-лошо. Няма скрито покрито. Next time better. Но поне и в момента сме на плюс, така че това ще е от днеска и до утре.